Така, това е четвъртото видео от серията при изследване на този малкият двигател. Като в този случай вече в това четвърто видео ние ще измерваме, ще покажем линейните напрежения. Проблемът в миналото видео беше, че не знам защо, но когато разположи двигателя тук по-близко до цялата установка, явно от големите превключвания и такива неща започват да се индуктира шум в сама тия платки, или не знам точно как да го кажа. И изобщо двигателя не може да стартира, просто не тръгва, няма шум, няма нищо. И като го сложа тук долу, на пода, просто по-далеч от установката, се тръгва. Не знам, то така иначе тези схеми са гаражна изработка, не са професионално направени, така че се очакват такива работи. Но тук долу, когато ги сложа нещата, тръгват. Но даже не знам дали това е проблема от шума, тъй като явно осцилоскопа, като свържа слоните върху да измервам линейните напрежения в двигателя, когато ги свържа към двигателя, двигателя не тръгва. Просто тук вече пускам посока, сменям скоростта и не тръгва. И даже още повече на самия дисплей, чакайте само да включа тук устройството само, да бъде в стендбай режим. Като почвам да превключвам, да кажем, по само посоката, без да изменям честотата, тук се изменя честотата. Път започва тук в момента показва 50 Hz, така си е по подразбиране, започва да става 52, всеки път като почвам да превключвам, тук става 54, 55 и инкрементира се. И не мога да разбера откъде идва този проблем, просто много е... не знам, не мога да го открия. И това става като сложа сондите върху самия двигател на терминалите. Даже когато двигателят беше тук на масата, бях премахнал сондите, пуснах устройството и двигателят се тръгва нормално. Просто не мога да разбера откъде е проблема. Реално не знам. Вече не знам какво да търся. Просто всичко е преправено по 50 пъти и явно пак проблеми, но сега този път, като е тук на пода и съм сложил сондите, този път тръгна. Не знам откъде проистича проблема. Дали сондите просто осцилоскопа ли фърля някакъв шум, какво става, не е ясно. Или фърля някакви потенциали и той през сондите си, не знам. Но в момента установката е така. Още че стъмня. Пасивните сонди са свързани на фаза W. И на жълтия и на синия канал пасивните сонди са свързани на фаза W. Активната сонда на синия канал е свързана на фаза U. Жълтата активна сонда е свързана на фаза V. И сега ще наблюдаваме на осцилоскопа какво се наблюдава. Тук свети червено, защото не е подадено силовото. Силовото не е включено. Включвам силовото. Изгасна. Сега ще и ключа, контакторния ключ да се подава напрежение на фазите, да разреша. И сега още устройството не е пуснато. Пускам посока. Ето виждате се синусоидите какво става. Лека постепенно ще започна да се оформя синусоидите. Ето и двигателят даже се върти. Това е при 50 Hz. Просто от 0, просто от начало до край 50 Hz си ги променя. В смисъл плавно си изменяш честотата. Ето, вижте какви хубави синуси ставаха. Това са линейните напрежения. Както се вижда, вече даже почти 100 волта сякаш е стигнало напрежението. Чакайте, така ще направя малко, ще поизместим работите. Само ще спра временно. Да, 95 волта някъде толкова е на синусоидата. Това е фазово. Значи в момента това е фазовото. Това са линейните напрежения. Това е при 50 Hz. Сега ще увелича на 70. Това е сега плавно ще се изменя до 70.
почват да се свиват синусоидите. ...90 Hz сега ще пусна. Гледайте колко се свиха вече. Двигател се върти. Както се вижда, самите синусоиди са малко доста добре са изразени, значи без филтъра се наблюдаваха импулсни работи, сега както се вижда са много добре даже. Сега ще смъкна обратно на... Сега ще го смъкна на 30 Hz. Вижте как се почват да се разтягат. Сложил съм си пръста пак на микрофона. Това е 30 Hz. Как виждате как се почват да се разтягат. Преди се свиваха, сега се разтягат. Това е при 30 Hz и се вижда как и напрежението намалява, нали? Формулата на Костенко. Сега май се установи. Ето вижда се двигателя как да почва да се върти по-бавно. Сега ще пусна 10 Hz. Този път поизмених частота, този път измених частотата на шума да не е 21,1 кГц, сега е на 15,9 кГц. Ето, вижте как се... Това е при 30 Hz, това е при 10 Hz и напрежението падна същинско. Много. Ето и вижда се как постоянно се върти, как се върти двигателя вече по-бавно. Сега ще го спра. Пак ще го пусна и пак се върти. Ще го завъртя даже в обратна посока и пак се върти в същата си посока. Просто наистина оказва влияние. Това е при 10 Hz, сега ще го пусна даже при 1 Hz. Това е при 1 Hz. Чакайте на... Един Hz. И се вижда колко бавно се върти вече ротора. Даже пак ще го спра, ще пускам, пак се върти. Ще го хвана, ще го завъртя наобратно и пак ще продължава да се върти в същата посока. Сега ще ускоря. Сега пак ще го ускоря до 90 Hz. Hz. Това последното видео, нещата са същите, запазени са, само че съм изменил частота на шума да е 15,9 кГц, да не е както в първите 3 видеа, да е 21,1. Просто не знам, този проблем го нямах
Просто когато свързвах нещата да меря фазите на напрежение, този проблем го няма да спираш има просто. Да не може да тръгне мотора. Това само при линейните се наблюдава. Но е преди, че и платките са много кофти направени. Там си има и не са правени непрофесионално, но е нормално да има някакви грешки. Сега това е вече, той вече се установил в 90 Hz, сега ще го реверсирам. Реверсирам го и сега постепенно ще почне да пада скоростта. Даже ако го чувате. Ето забавя. Сега ще почне да върти в обратна посока. Даже ще го спра. Иска просто да се върти.